Господин Мечев, изключително изстрадана победа с оглед второто полувреме най-вече. Вашия коментар за матча? Ами, аз неколкократно казвам, отбора ни е млад, още нали, има какво се желая в разиграването, в задържането на топката и идва малко повече и напрежението на момчета. Все пак играем на чужд терен, играем също добър отбор, заедно този отбор е 5-6 годишен. Второто по време стояха по-добре от нас, но ние може да си решим матча първото по време, ако отбележим още 1-2 гола при тези ситуации, които създадахме. Нали? Другото е като неопитността на младите момчета и напрежението им повлия да покажат второто по време какво малко повече така в игрова установка, задържането, владението на топката, да не допуснем такива хаотични атаки с центриния отляво, отдясно и така. А какво прича затворите мача по-рано? Мисля, няма две мнения, че при третия гол приключваше интригата в срещата, докато накрая в последните секунди можеше да изпуснете и победа. Можеше. Ами, футбола играе, нали, всеки иска да побеждава. Днеска ние победихме, дано да е за напред се така. И, така малко имаме и като късмет, днеска така не се усмихна късмета. И нормално за тия млади момчета така да имат късмет и да повярват в способностите си. От резултата и победата е ясно, че сте доволен от играта. Като борба, като подреждане в защита съм доволен. Едно неправилно заставане при статичното ни положение, трябваше да има човек, който да пази късата там на вратаря, нямаше да се получи този гол. Общо взето ние знаем какво ще предстои второто полувреме, центрирания, дълги топки. Нали? Пак казвам, Поморие са много добър отбор, нали, той, който видях, но те са заедно доста години. Така че, нали, много ни скъпа тая победа, че извоювахме срещу отбор, който е така много добър. Моля.